Не втухим, ики Добруджа завършиха наравно 0 на 0 в матч от петия кръг на втора лига. През първото полувреме домакините бяха по-активни, като на два пъти оцелиха градите. В 13-та минута Николай Костов центрира от прек свободен удар, Цветан Чахов засече топката с глава, но ударът му срещна напречната града. 28-та минута Костов стреля директно от свободен удар, топката се отбива в градата, а с това се изчерпаха и по-интересните ситуации за първото полувреме. През втората част двобоя бе равностоен, като така и не се стигна до 100% голови ситуации. В крайна сметка Нефтохимик продължава да е без победа и на дъното в класирането, докато Добруджа е с 5 точки в средата на таблицата. Добруджа!
Zarca, samo dobruđa.